Здравейте, това мисля, че е трети бонус епизод, понеже вече доста бонус епизоди станаха. Събрах един стак област, но не реши да пусна клипа. А да видим са, ей тук. Колко имам и вече съм си измислил страшната кула, как ще не, да взимам кактуса. Финалната кола вече, която вече е готова. Остават последните работи. Само да се нахраня, че... Да, още малко ще умре. Така, брадата. Доста има да се изкачвам още. И да, горе съм, така. Сега крепостта, която си направи, ще я направя. Ще направя ето тук ще бъде. Да, точно. О, да, направо го направих идеално. Няма що. И така, от тези ендермани, гледайте какво става тук, отбирали къде за световно. И така, тук ще си направя стайчката. Специалната ми стайчка. Финалната ми стайчка. Дето ще си бъдат, където ще бъде всичко. Е са, както се фърля, ще умра, това е ясно. Тоги е кой висок тук. Ето зомбитата, ще спамват всеки момент. Една стълба не мога да сочи един час, бе. Викам да ни падна. Да направим ей така. Сега ще се качам нагоре, ще ги оправям. Ей, да вземем той. Топи епизод. Оу! Е, това беше много гадно. Те да падна. Не и сега. Отидем се направим на брата. Слеза и ехи. Аз тук по-хул със стълби да бях го направил. Така, това е. Всичко приключи. Таран тадан тадан таран тадан таран тадан таран таран. Тук обаче няма да бъде стация. Затова ще обсни на Beautiful. И така. Обявявам това за края на този епизод. Сега, на този сезон да и аз епизод. Така, сега махнахме паквата. И ще остане още малко. Малко време още. Да сте по-легави. Йей! Махаме всичко. Или пак не. Оставяме всичко друг. Всичко е готово, само да се убира динята. И я да я приготвим. За следващия сезон. Ето следващия сезон няма само този мап. Но пък
е добре, ако почна да продължа да правя клипове. И така, финишираме след 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Довиждане от Аз бях Капоне и ще се срещнем в другия сезон.